Грандиозно, емоционално, незабравимо. Балкан Грум 2024. Чакано, желано, осъществено въпреки всички перипетии около организацията на най-голямото събитие в историята на груминга в България. Празник на красотата, изкуство създавано с любов, симбиоза между човек и куче, живото доказателство за силата на груминг общността. Балкан Грум 2024 бе най-мащабното събитие, в което участие взеха 59 грумъра от страната и чужбина. Българска груминг асоциация бе организатор на първото международно груминг състезание с участие на състезатели от различни краища на Европа, проведено на територията на България. Наши гости бяха колеги от Испания, Чехия, Полша, Украйна и Румъния. 2 дни, 18 и 19 октомври, белязаха столицата и я превърнаха в арена на всеотдайност, професионализъм и фейрплей. Минути преди началото на състезанието, градуса на настроението скочи до тавана с представянето на съдийския състав. Корина Вершурен, Белгия, Мария Захарченко, Украйна и Мария Евгения Рабиелес, Испания. Дамите, поканени да бъдат арбитър за качество и коректност на изпълнените прически, запретнаха ръкави и провериха предварителната подготовка на всички модели. От зоофризьорите се изискваше голяма част от работата да бъде свършена предварително. Това са хигиенните процедури, които осигуряват комфорта на четириногите ни приятели. Ногтите да са изрязани, ушите почистени, лапи, интимни зони късо подстригани, козината чиста и разресана, подготвена с подходяща козметика, която да спомогне подстрижката да бъде осъществена по най-добрия начин. Щом часовникът удари 10, началото бе дадено. 3, 2, 1, старт! И захвърчаха козини и пот започна да се лее. В първия състезателен ден участниците бяха разделени в 3 категории – обемни, свободно падащи козини и азиатски стил, а класовете, в които можеха да се запишат начинаещи, открит и шампион. Най-оспорната категория с 11 участника бе обемни козини, а участниците се представиха с кучета от породите пудел, померан и бишон фризе. Те се разпределиха в 3 класа, които определят стаж в попрището и предишни постижения на участника. Обемни козини клас начинаещи грумари с опит до 1 година, 3-то място за Нели Венева, 2-ро място за Елиана Портарска, а на най-високото стъпало на стълбичката на победителите се качи Калоян Колев. Клас открит на 3-то място се класира испанският грумър Хуан Фернандес. 2-ро място за Майя Рабина и на 1-во Паулина Паскалева. В клас шампиони Светла Колева показа майсторски умения и получи номинация за Best in Show. 10 участника премериха сили в категория свободно падащи козини. В клас начинаещи почетното първо място взе Невена Ашич. Нейн подгласник бе Светлана Ченцова. Открит клас отново Испания, на 3-то място в лицето на Рубен Аранс, 2-ро място за Дорета Бинева и 1-во за Ева Шахова, която избра да се представи с пострижка на Ризеншнауцер и получи номинация за Best in Show. Последната състезателна категория даде възможност на участниците да развихрят въображението си и да играят с различни форми и цветове, които да придадат на прическите неповторимост. В открит клас на стълбичката се качиха Деница Кръстева, 3-то място, Ивайла Радкова, 2-ро място и Ивайло Алексиев, 1-во място. Той получи 3-та номинация за Best in Show. В майсторския клас шампиони умения премериха Нелия Димитрова и Валентина Иванова, която грабна 1-то място. Крайното класиране на 3-мата номинирани за Best in Show завърши с 3-то място за Светла Колева, 2-ро за Ева Шахова и 1-во за Ивайло Алексиев.
Изключително представена направи един от най-младите ни участници Владислава Флай. Тя избра да покаже своите умения и разбирания за груминг на куче Кукла. Създаде и разказа с ножици и боя цялостна горска приказка и спечели овациите на цялата зала. Във втория състезателен ден кучетата бяха с прически по стандарт, така както трябва да изглеждат, когато участват в киноложка изложба. В 4 категории се разпределиха участниците, но най-оспорван бе категория пудел с 13 претенденти. Спрямо размера на пудела, времето за работа, с което разполагаха състезателите, бе различно. Предварителната подготовка включваше обръснати муцунки, лапи, интимни зони и пънча в основата на опашката, там където е приложимо, поддръжка на уши и ногти и, разбира се, подготовка на козината. Чиста, права и добре разресана. Първото място на стълбичката бе присъдено на Невена Ашич с той пудел в прическа Континентал, а второто място зае Весела Василева с стандартен пудел. Двете участнички плениха журито със смелостта си с избор на модел и сложност на прическата, въпреки че са начинаещи. В категория пудел клас открит, тричленото жури класира на трето място Ивайла Радкова, на второ място Валентина Иванова и на първо място Владислава Флай. Тя получи номинация за Best in Show. В шампионски клас Вера Дограмаджиева се качи на почетната стълбица. Втората по оспорваност категория бе стрипинг. Съдиите подредиха претендентите и присъдиха трето място за Хуан Фернандес с шнауцер, второ място за Ева Шахова с фокс териер и първо място за Велин Стоянов с Джак Ръсел териер. Велин получи номинация за Best in Show. В клас шампиони второто място зае Иво Иванов с Ердел териер, а първото Рубен Аранс с шнауцер. Дорета Бинева получи номинация за Best in Show с представянето си в категория сетери и спанели, където завоюва почетното първо място с английски сетер, а на второ място се класира Ана Младенова с американски кокер. В последната категория ножици от тримата кандидати журито постави на трето място Мирослава Цуцуранова с Померан, второ място за Антонета Атанасова с Бедлингтън териер и първо място за Светла Колева с Померан. Тя получи номинация за Best in Show. Крайното класиране за 4 претенденти с номинации за Best in Show завърши с решението на съдийската комисия. Трето място Светла Колева, второ място Владислава Флай и първо място за Велин Стоянов. Благодарение на многобройните и щедри спонсори на Balkan Groom 2024, допълнителни награди бяха раздадени на Владислава Флай за най-добра техника на ножицата и на Ева Шахова за най-голям обем работа. На финала със собствено Best in Show бяха отличени и начинаещите грумари. Калоян Колев и Невена Ашич спечелиха първите места в категориите, в които се състезаваха. Журито бе затруднено в избора си, защото Неви спечели 2 първи места, а Коки се отличи с изключителна прецизност в работата. Но накрая решението бе взето и за най-перспективен млад грумър бе избран Калоян Колев. Balkan Groom 2024 нямаше да бъде толкова грандиозно, емоционално, незабравимо, без подкрепата и осигурения награден фонд от нашите спонсори. Благодарности изказваме към Магистрал Роял, Артеро, Хидра, Андис, Уиндер и Royal Fashion Dogs. Поздравления за всички участници изказаха съдиите Корина Вершорен, Белгия, Мария Захарченко, Украйна и Мария Евгения Рабиелес, Испания. Окуражителните думи бяха насочени както към победителите, така и към участниците, останали без класиране. Те припомниха на всички в залата, откъде са тръгнали, през колко трудности са преминали, кои успехи са ги накарали да се чувстват щастливи. И най-важното, колко обединява и прави силна цялата груминг общност – любовта. Любовта към красотата, любовта към творчеството, любовта и грижата към животните.